Защо се излагам така, бе? Защо е? Аз си ги пускам доста често в колата, понеже съм си мръсен долен чалгар и не ме е срам от това. Здравейте на всички! Добре дошли отново в моя YouTube канал. Вие сте с хип-хоп фолк реактора. Аз съм Цветомир Цонев. Днес ще реагираме на новата песен на Габриела, която се казва "Плаче ми се". Предишната реакция беше на Симона и на Джена. И понеже пуснаха песни в един и същ ден, Габриела и Симона и Джена, реших да реагирам на тях, понеже те са най-актуални и според мен са и доста конкурентни, понеже са два различни лейбъла, в които има една доста голяма конкуренция, което е хубаво. Конкуренцията не прави все пак по-силни. Така, това е сезон 2 на хип-хоп фолк реактора. Както казах, аз съм Цветомир Цонев и нека да започваме. Така, днес, както казахме, ще реагираме на песента на Габриела, която се казва "Плаче ми се". Така, да видим кой е работил първо по песента. Музиката е на... И сега почваме вече с затрудненията. Ерикент Хука, аранжиментът е на Даниел Ганев. Добре, рекординг, микса и мастера са пак на Даниел Ганев. Текстът е на Селина и на Костадин Милев, директор Иван Димитров Торекс. Добре. Камерамен Радислав Гочев. Продъкшн менеджер Наталия Вичева. Наталия Вичева ми звучи доста познато като име. Мейкъп Кирил Чалаков. Херстайлист Бери Галерия. Стайлист Силвия Маркова. Фотограф Георги Малев и графичен дизайнер Г. Георгиев, Ефов. Общо взето, тук екипа е сходен, като с предишната песен, но това няма значение. Важното е песента да е добра. Така, сега намесваме с телефона. Аз лично нямам търпение да я чуя тази песен, нямам търпение да реагирам, така че нека да не губим повече време, да слагаме слушалките и да започваме сега! Любовта е страшна болест, няма лек, няма ли те? Насилни правим се с тебе, но за нас плаче ми се. Това, което нямам с тебе, любов ли е, болест ли е? Да дойде. Още песента не е почнала, обаче искам да кажа, че това е доста обещаващо начало и тая песен според мен ще гърми. Не само самата песен, а по принцип по дискотеки, на домашни, от коли и така нататък ще се гърми яко. В интерес на истината с тази прическа, която е, с късата коса, малко ми прилича на Лидия. Потърси ме, моля те, да ми кажеш, че въздуха, който дишаш, е различен без мен. Любовта е страшна болест, няма лек, няма ли те? Насилни правим се с тебе, но за нас плаче ми се. Това, което нямам с тебе, любов ли е, болест ли е? Да
Както казах, тази песен ще е хит от всякъде. Да имам чувство, че тази и предишната песен, на която правих реакция, ще са в... Айде, не в топ 1 и 2 в класациите, но ще са много напред. Попитай се какво не ни достигна заедно да... А тук ми прилича на... Ето вижте, в тази сцена точно, малко ми прилича на Симона. Мисля, че... как се казваше тази песен? Забравих я. Не броя до 3, предишната как беше... Колелото се върти. Малко тази визия ми прилича на визията на Симона в тази песен, там където е като Мерилин Монро. сме. Хората за любовта убиват, а ти защо убиваш ме? Ако ти като мен всеки ден умираш, потърси ме, моля те, да ми кажеш, че въздуха, който дишаш, е различен без мен. Любовта е страшна болест, няма лек, няма лите. Насилни правим се с тебе, но за нас плаче ми се. Това, което нямам с тебе, любов ли е, болест ли е? А дано да дойде време, да не си моето сърце. В интерес на истината, Мегастар ми е направил впечатлението, че правят доста кратки като време траене песни, но за сметка на това са бруталка. Така, първо да започна с музиката. Тук наблюдахме, имаше саксофон в песента. Звучеше си доста добре. Не звучеше като песента на Alpha Music, нали, ако трябва да ги сравня, но както и да е. За текста нямам забележка, също така. И за видеото абсолютно и тук ми разбиха представите. Аз нямах очаквания за нито една от двете песни, но и двете ме впечатлиха адски много. И към музика, и към текст, и към видео. Така че нека да преминем към оценките. Музиката, текстът и видеото. Общо взето песента се става за навсякъде. Както казах, и двете песни според мен ще гърмят доста на дискотеки, за домашно, в коли и така нататък. Аз си ги пускам доста често в колата, понеже съм си мръсен долен чалгар и не ме е срам от това. Общо взето това е. Това беше всичко от мен за днес. Вие бяхте с Hip Hop Folk Реактора. Аз съм Цветомир Цонев. Чао от мен и до нови срещи!